голяма и принтира черно и бяло. Виртуалната машина е нещо магическо. Виртуалната машина имитира химнат на Бетовете. Представям си така квадратна с един апарат, който има с една тръба, дете снима и ти дава много снимки. Като излязат, картинката ти се рисува, като я сложи в рамка. Ти как си го представяш? Каква форма е? Квадратен. А какво прави? Главя на рисуване. А издава ли някакви снимки, нещо? Не. Искам да си нося в джоба. Аз моето ще дам на него. Показахме ви само част от нещата, които може да видите във VMware. Ако искате да видите повече, елате и станете част от нашия екип. Очакваме ви! Успех!